Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играме Farming Simulator 17. Това е най-новият Farming Simulator и имах интерес към играта и реших да я пробвам. Така, да започваме си кариера. Пък да видим, Normal Mod. Тук имаме две карти. Нека започнем с тая, добре, избираме си това какво е. Тя на ризата или там каквото е това. Нека съм с червено, име Shadow. Чакаме това откъде знае, че съм аз. What the fuck? Браво! Играта знае как сказвам. Да изберем трактор, какво е това? А не, DLC, мод с DLC-та. Аз имам DLC-та, така че явно за това ми изписва. Да, играта изглежда интересна, винаги съм обожавал симулатор игрите, пък да не говоря за 8 деца от общия живот, им предвид като ферми, глупости, винаги съм ги харесал тия игри. Да видим сега какво ще стане в началото. Да се надявам, че ще има някакъв туториал, понеже не знам абсолютно нищо за играта. Така стартираме. Welcome to Farming Simulator. Would you like to start a short guide tour? Да, естествено, че искам да започна така. Движим се с това. Вау, супер. С 9 ни е картата. Дали с 9 не картата уж бе, какво става, защо не се включва картата? Сета, цъкам. Така. Мога да спринтирам с Shift. Горе виждате колко е часът в момента, с колко пари разполагам. Сега трябва да се насоча към този трактор. Така. И не, това не е трактор, това е комбайн май. This is one of the fields you own from the very start. Това е с жито, дъра, to harvest and... Добре, съвсем мога скача в превозното средство. Вау! Започваме! С... Това ми атече това момент. Арде! Добре, pipe out. Такси 3. Атеч с кюб. Уу! Хванах го! Хванах го! Отгоре мога да отварям този капак. О, това е яко! Леле, мале, защо? Чакайте! Защо го хвърлям? Стойте малко! Turn on! Така! Съсеч ние... Не, това ни е... Disable... Мале, аз го изсипахме. Отидоха ми парите, хора! Оха, ма топ от чи, бе? Добре. So far, so good. Usually, however, I do a lot to do. I'll have a lot to do. So it makes sense to hire helpers on farm. Така. Това е автоматичната работа. Така, нека това продължава. Това не знам как мога да го взема сега. Но изглежда яко. И това нещо се продължава автоматично. Надявам се да не срине някоя сграда, защото... Имаме фенерче. Ние сега да отидем натам. Там има друго превозно средство. Я да го видим. Опа. Това го довърши и спря. Аре, спира! Оле, мале, чакайте да го спра. Къде ти имаш, бе, Гоше? Това ще заобиколи. Тук има друго, бе. Добре. Само така, ма френд, само така. Бачкай и това е.
В дайте ние да насочим към другото, което вече си е трактор и ще орем с него, предполагам. Я да видим. Така. Да, добре, качвам се. Хващам го! И? Включено ли е? Как те са с ве? Бре! Не знам дали има значение дали ще е бързо или бавно. Но го правим. И с Switch. Леле мале! Така. Да включим на автоматичното, а ние да се насочим на там. Както виждате с тава мора си сменям превозните средства, който е направо хак. Парите обаче нещо ми свършват и не знам какво да правя, за да не губя пари. Надявам се играта да ме научи, защото ще загубя много кинти. Да. Туториал, да се качим. Да го хванем с Q-то. Select seat, lower to be turn on, turn off, добре. Значи с това, с кое се ректвахме? Да, с Y. Ууу, е тук и долу. Нека това. Сега правим ли нещо? Left. Значи това е за lower. Да. Turn on. Трябва да го turn on на. А, така. Започнах да го изсеждам. Е сега, H. Да, нека H. Аз се прехвърлям към следващото превозно средство. Това, което много е нещо с трактор. Само че като гледам има и ремарке. Drive next to the harvester. Добре, трябва да караме натам. Ууу, ще караме. Имаме гориво обаче. Ако мина през реколата, какво ще стане? Ой, стойте, направи катастрофа. Стой, батенце! Стой! Спри! До тук! До тук! Така, качвам се. Сега какво трябва да направя? Left shift. Яй. Ще стане нищо. Имаме control speed, activate. Опа, стой. Home. А, да включа тия. Exit. А сега де? Какво трябва да направим? Тук вече не ги разбирам нещата. Нещо изтървах гайда. Активираме... Добре, караме да се върна на тук. Връщам се на тук. Сега какво? Exit. Ау, добре. Това нищо не става. What the fuck? Добре, я да включим това. Опа, пак свари се завря, бе. Защо се завирам се в това? Към това да се завра този път. А? Така. Я да им сега. Добре. Парахме му цаката. Сипвай. Абе, дали няма да прелее? Holy fuck. А, то да кажете, половината не изтече отвън. Добре, и сега това трябва да го откарам някъде на...
Леле. А трябва доста надалеч да го откарам сега. Бре, няма ли някакъв начин да си включа мапа на фулскрин? Олеле. Олеле. Добре, добре. Да видим, ще изкараме ли някакви кинти от това. Все още не мога да се ориентирам по картата. Бале, как забивам? Аз едно съм в GTA. Значи, тук трябва да мина някъде. Път не виждам. Чакайте. Ето път, да се надяваме, че няма да има коли по пътя, защото ще ми осложни работата още повече. Ще ми осложнят работата още повече. Чакайте. Това нали имаше втора, бе? Това е макс спида. Добре, има коли, фак. Ние сме надясно, тук има стоп. Отгоре обаче колата е далеч, така че направо пре... О-оу. Добре. Limit speed. Добре, ние не можем да развим такава скорост, така че е много проблемо. Дайте. Ще го закрия. Няма да се гледа какво карам. Нося дрога. Ама тихо. Освен това, хора, за всички, които не знаят, днес е денят, в който GearBest имат нещо като рожден ден и има мега огромни промоции, така че всеки от вас, който не знае, мога да провери линковете в описанието. Аз чак сега се сетих. Така. Нека открием това. О-оу. Момент. Да. Идвам тука. Сега трябва да направим... Аре де? Какво трябва да направим? Нали това тук ми пише момент. Аз съм тук. Left control AI. Добре, това тук ли трябва да го изсипя, бе? Ее, разгеле го оправихме, бе! Ама, what the fuck? Някой съвсем случайно го целих, ама какво да се прави? Така, да видим сега къде трябва да отида. А, трябва да отида до шопа. Добре. Играта изглежда доста интересна и зарибяваща. Виждате, имате различни мисии. Трябва да се грижите, да не губите пари. Там изсипвате глупости. Абе, интересна си е. Освен това, трябва да внимавате докато карате. Да не направите някаква катастрофа. Така. Нямам свирки, не че бих му стирал на това. Чайте. Спреварваме го! Дай тракторче! Добре, давай, стовари го. Само не знам тук къде има бензиностанция. Защото ще бъде нужда скоро време. Ами ме бас якия трактора. След малко съм надясно. Всъщност... Ей, да, там пряка ли трябва да забия? Ей, тук. Няма да чакам до последно. Оп, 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 оп. Пази се, чиче. Така. Идаме до тук. This where you can sell your vehicles and tools to buy new equipment. Супер. С P трябва да го визитнем. Така. Има разпродажба. Както виждате, Harvesters. Имаме... Самолет ли видях някъде? Видя. Да, това е. Да им прилича на самолет това. Ама нищо. Това ни е гаража и с това ние разполагаме. Мога да ги продавам, ако искам тези простоти. Но за момента не мисля да продавам абсолютно нищо. Просто ще бекна. Га. Еми, да, това е. Helper D has a full tank game. Добре, значи трябва да отидем до там.
Кой е танкер? Момент да погледна. Оф, аз... танкер, де май? Беше. Единствено гориво не знам откъде мога да... Абе, това може да си го включам и от тук, ли? Аз якото. О, има и first person! What the fuck? Е, това е мега яко. Багериска игра. При това е с first person. Е, това е мега яко. Вау. Не знам, че има first person. Супер. Така. Включим картата. Аз сега не запомних къде ми е фермата, ама все тая. Да карам на изуст. Няма да видим. Добре. Значи... Следващата пряка вляво. Къде има бензиностанция? Никъде не виждам бензиностанция. Така. Това не са нашите ниви, така че предполагам, че е много проблема да минам от тук. На пряко. Дали ще успея да жена чуждите ниви, това не се знае вече. Няма да им позволят май. А, то нищо не му правя. Живи и здрави тогава. О, тук и влак минава. Браво, бе. Яко е, че контролите постоянно следят горе въгъла. Като иначе ще ги забравя, естествено. Тук мога да купувам нова земя. Единствено не знам какво да правя скинтите, като ми свършат. Така. Тук има гайд. Сивос here are for temporary storage. Добре, супер, значи тук мога да си оставям като събирам. Супер, така. Дай газ, my friend, дай газ. Това пич там би трябвало да е спрял, защото се е напълнил. Което автоматично значи, че аз трябва да отида и да събера. От има, единствено от коя страна трябваше да застана. Какво му е станало, бе, my friend, да? Чакай, нещо... Та, трябва да го изсипем, добре. Само че от коя страна е това, този танк? Момент! Работата тук никога не спира. Еми, накосвам съм, обаче ще се пълни. Добре. Вижте до процентите как се пълнят. Колко ли ще успея да напълни? Сега ще разберем. Але, това ще се препълни, бе! Вау! Това е адски много. Супер, супер. Само така. Айде да напълни го на 100. Е, не успя да го напълни на 100. Все пак успяхме да го напълним адски много. И сега ще отира да използвам моя сторидж. Който се намира ето тук. Да. Защо да пълня другите? Да. Я. Ето как се сипва отдолу. Браво. Сипахме го. И сега, как мога да си го изкарам от тук, а? Как мога да си го изкарам от тук? То, че е долу-долу, ама... И си остава там завинаги, така ли? Добре. Еба сякото. Не знам, трябва да разбера как да си го изкарам и как да превърна тия неща в пари, защото ще започна да губя пари и ще стане лошо. Да, хора, мисля до тук да приключвам с този клип. Надявам се играта да ви е харесала. Ако искате да гледате поредица на тази игра, харесате този клип, оставете по и коментар и се абонирайте за моя канал, за да не мислите всеки ден. Бъде чак с мен, ще си в следващия клип. Чао!